Продължаваме с пръскането. Ще се опитам да бъда интересен днес. Ще разкажа един виц. Само да си настроя машината. Да видя как. Да. На този виц някога много се смеех, сега вече по-малко. Пред асансьора на един много голям небостъргач. Небостъргач, това е висок блок, нали, с много етажи. За да не ставам с глупави коментари, ще се опитам да говоря директно. И пред асансьора млади хора, така надъхани на... Просто си личи, че са учили повече отколкото трябва. Както казват хората, мирише на пари. Аз си мисля, че мирише на скъпи парафюми, но... И те, чакайки пред асансьора, се пререждат един възрастен човек. Един възрастен човек, който облечен, скромно, чистичко така. Но си личи, че е на доста години. И бутайки се, те се качват в асансьора. Само че в асансьора се качва и този възрастният човек, който започва да им слуша разговора. Защото те натискат същия етаж, на който и той ще слиза. По някаква случайност. И единият от младежите казва на своя приятел: сега трябва така да поднесеме презентацията, че да го излъжеме, нали? Трябва просто да вземем парите. А после вече каквото стане с инвестицията, нали? Тя инвестицията е много добра, но аз също време и пръскам тук. Но трябва да го убедиме. Чухме, че има много пари и трябва да ги вземем по някакъв начин. Другия казва: да бе, ама аз не съм много убеден, че е правилно това, което правим. Той му каза: какво те интересува? Важното е да вземем парите и да обещаеме. Слизайки те на един и същия етаж с възрастния човек, дамата също, нали, дава ти път и тя да мине, защото е имало дама. Както винаги има и дама. Мадмазел. И те продължават. Върват към кабинета. Нали, там залата, която ще се проведе срещата. Да, ама старият човек, възрастния, също и той върви в тази посока. В един момент те се спират, позаглеждат го и чак тогава се сещат, че човека, при който отиват, е доста възрастен и прилича много на техния на пътуващия в асансьора дядо, бих казал. Старчок, не знам как. Без да го обиждам човек, заради годините му. Техният спътник в асансьора. Намерих най-накрая думата. Нали, казвам, просто тук затъпявам стремоглаво. И влизат те в кабинета, той им казва: така, аз ще ви дам не повече от 5 минути, защото моето време е много ценно. Те се споглеждат и набързо му излагат плана за печалба, за инвестиция. Трябва да си увелича малко. Така. Възрастният господин ги изслушва спокойно, а той носил една хартиена кисийка и в нея 1 килограм банани. Или нещо такова. Сега не знам. 1 килограм е било. Една връзка, но нещо такова. От тези по-зеленичките банани.
Ако се досещате, те ги продават. Така ги берат зелени, за да като пристигнат при нас да може да озреят. Там се слага един газ, който казва, че е безвреден. Аз не знам да има газ безвреден, но да приемем, че има. И той се спогледал с тях и им казва така: вижте, не беше много учтиво от ваша страна това, което чух в асансьора, но ви давам шанс да вложите малко мисъл и да размишлявате върху думите, които аз сега ще ви кажа. Виждате ли тези банани? Те се спогледали, огледали бананите и той им казал така: тези банани в момента цвета им е зелен. Вие ми говорите за 10 годишна инвестиция, а аз не знам дали бананите, докато пожълтеят, ще съм жив. Та затова ви казвам, направете си поука, времето е ценно на всички, не казвам, не искам да обида някой, но този виц ми се струваше смешен, а сега вече някакси ми не е много смешен. Не знам защо, може би годините започнах да мисля по-трезво и по-прагматично. Поздрави от мен! Ако видеото ви е харесало все пак и вица, абонирайте се за моя канал. Благодаря ви!